Никога, никога не забравяме, че съединението прави силата и всички заедно да направим така, че нашите деца да израстват в просперираща и спокойна България. Уважаеми госпожи и господа, пазете и носете в сърцата си идеалите и ценностите, завещани от нашите герои, защото те са повод за национална гордост и самочувствие. Бъдете здрави и вярвайте в собствените си сили. Желая на всички, изпълня с празнично настроение 6 септември. Да живее България! Честит празник още веднъж! Всички войни паднали на бойното поле, за вярата и освобождението на нашето отечество и за нашето съединение в място светло, в място славно. Кмет на община Русе.